1897 година. От освобождението са минали почти две десетилетия. Толкова е трябвало да чакат софиянци, за да се случи чудото. С настъпването на пролета то най-накрая става факт. На 22 март 1897 година в пилзенската пивница на булевард Дондуков е осъществена първата кинопрожекция в София. Успехът на начинанието е невероятен и скоро прожекциите се местят в центъра на града, на площад Александър, срещу Княжеския дворец. След тези първи сеанси, гледането на кино става любимо занимание на столичани. Кино «Гран Биоскоп» на чеха Франц Прохаска опъва палатката си зад Лъвов мост. Но нещата не вървят. Най-вероятно, защото достопочтенните софиянци не стъпват на това място, известно повече с червените си фенери. През 1903 година Прохаска продава киното си на Владимир Петков. Предприемчивият българин премества Гранд Биоскоп в една барака до банята, променя репертуара и нещата потръгват. Новото развлечение става все по-популярно, а оттам и нуждата от постоянни помещения. Така вариете Нова Америка се превръща в киносалон. Идва ред и на специално построените зали, които да отговарят на стандартите на филмовото изкуство. През декември 1908 година на булевард Мария Луиза е открит новопостроеният Модерен театър. Това е първият салон в страната, специално направен за филмови прожекции. Залата има 400 места, но скоро те се оказват недостатъчни. Междувременно киното на Владимир Петков изгаря и Модерен театър е без голяма конкуренция, но не за дълго. През 1910 на улица Цар Симеон отваря врати кино Одеон. Над преварата между двата киносалона донася много новости за софийската публика. Появяват се първите рекламни табла. Модерен театър поставя началото на националното филмово производство, а Одеон на първото специализирано издание – киножурнал. През 1913 Модерен театър е преустроен и отваря врати с нова зала с 1000 места и атрактивна фасада и осветление. Киното става акционерно дружество и започва да развива бизнес начинания. Активно се намесва в разпространението на филми, предлага кинооборудване и подпомага създаването на редица киносалони в страната. През 1926 година в София вече има 22 киносалона, но ерата на нямото кино е към своя край. Театър Начев изпреварва всички в София и започва редовни звукови прожекции на 20 март 1930. 5 дни по-късно вече е готова новата тон инсталация и на Модерен театър. Любопитен факт е, че близо половината днешни софийски театри използват киносалони от онова време. В края на 20-те години са открити Глория Палас и Роял, където днес се помещава театъра на армията, а през 30-те кината Европа Палас, Балкан, Рекс, Славянска беседа, където днес е театър Сълза и смях и много други. През втората половина на миналия век в София са построени още няколко нови кина. Сердика, Дружба, Исток и други. В края на 80-те години сензационните за времето си кинопанорами се провеждат в най-големия киносалон на столицата – зала номер 1 на НДК. През последните години особено популярни стават кината от веригата Арена. Те са истински съвременни и модерни центрове на седмото изкуство. Столичани посещават и кинопрожекциите в мултиплексите на столичните молове. Любителите на седмото изкуство в София обаче имат на разположение още няколко известни места, сред които Домът на киното, Филмотечно кино Одеон, Люмиер, Влайкова. В техните салони, след угасването на светлините, все още може да се усети онзи дух, запазил се в българската столица почти 120 години, след онази първа прожекция в пилзенската пивница. Thank you.
Thank you.